Здравейте хора! Ние сме Ицо и Георги студио, Ицо и зад камерата, аз съм Георги и днеска имаме две специални гости и ще направим един влог. В този влог ще отидем на центъра и сега приятелът ни е тук и барабани моля. Ето! Няма да казваме как се казва, защото чакаме и за другия приятел, като дойде, ще ви оставим да се запознаете. Запознаете, да. И до после. Добре хора, сега, като чакаме другия приятел, искаш ли да разкаже една история и нека да го слушаме. Хора, днес ще ви разкажа една много яка история. Но аз съм бил малък, нали, на 3-4 годинки и да не губим повече време и да започвам. Като малък, много съм искал да ми купят мотор. Чаках, но не ми го купиха. Но познайте какво? Имах един приятел, където ми казваше: спокой, брат, ще го вземат, но не могат. Ма тогава, нали, нямахме много пари, не сме били богати. Да. Купиха ми телефон, тогава нямах телефон, аз съм била от 3-4 годинки, да, както казах. Купиха ми телефон и много се зарадвах, нали, но не се зарадвах. Добре, моля да те питам нещо. Да. Нали баба ти продава дюнери? Как измисли идеята да продава дюнери? По принцип, и аз исках да продавам дюнери и казах: баба, продавай дюнери. Тя каза: добре. И всичко необходимо и така започна бизнес. Да. И сега разказвай какво стана с мотора, да искаш. Да. Исках този мотор, но не. Той беше 850 лева някъде, крос, 400 кубика. И нали така исках го, но не. Не стана работа. Много се съжалявам. Братле, повярвай в себе си и даваш силата си. И напишете хаштаг името му, нали, да вярва в себе си. Много късмет ти пожелавам. Да. Аз искам да кажа, че е доста добре разказа тая история. Да. Да. Ще извиним после. Хора, нашия приятел. И сега ще ви оставим да се запознаете с участниците. Здравейте хора, и аз много се радвам да участвам на Ицо и Георги видеята. Приятно гледане, аз съм Стоян и съм на 10. Здравейте хора, аз съм на 12 години и се казвам Борко и се радвам да участвам в видеоклипа на Ицо и Георги. И така участниците се представиха и нека да не губим време и да започнем. Добре хора, сега ходим до центъра. Ето ми приятелите. Кажете здравей! Здравейте! Идваме към Хюз Бревари. Хюз Бревари отиваме. Чакай да ще отидем да си вземем вода, хора! Отиваме да си вземем пранкове и ще отиваме към Хюз Бревари. Ето го Стоянка, извинете. Айде да Стоян и Борката. Айде да отиваме към книжарницата. Много хубав ден е днеска, да ви кажа. Перфектно сега, залеза е перфектен за Хюз Бревари, какво ще кажете? Да, перфектно. Брат, ако е тук кучето, аз няма да бягам. Добре, просто няма да бягаме. Просто нормално ще си отиваме. Здрасти хора. И сега отиваме, откъде ще вземем вода? От книжарницата или от Да, делашното? от книжарницата, за по-ефтено. Добре. Добре хора, ето сега ще снимам. Дайте хора. Да. Добре, сега тръгваме. Много обичам Борката, много обичам. И Стоян. Стоян бе, да, и Стоян, да не забравяме. Да, брат, аз исках да ми питам нещо, как се чувствате днеска? Да, добре. Как се чувствате? Добре, да почвам първо. Ако виж, ще започна Стоян да го питам как се чувства и ще отида към тебе. Добре. Така, как се чувстваш ти, Стоян? Добре съм, добре съм. Добре. А ти? Добре съм. А ти? Просто няма какво да кажа, и двамата са много яки пичове. С тях много забава прави да се излиза. Да, много ще трябва да правим. От тук, брат. Да, от тук. По-близо ще ни. Да бе, към Хюз Бревари ще отиваме. Тук пътя е много. Чуйте.
Не бе, безплатно е такова. Моли да се даме безплатно. Да, може да. Хора, сега ще ви запознаем сега с още един, той се казва Дардов. И... Кой има там? Да, ако го има. Ако е там. Да, ако е Ще ви там. запознаем с него. Жаретата ще се върне. Да, ще видим. Книжачката, кой е? Ето тук е книжарницата, много се радвам сега. Хора, книжарницата пристигнахме и влизаме вътре. Айде бе. За 80 цента. Някакъв тип да го Не знам, брат. Ще видим. Добре, хора. Ще вземеш ли от този един? Да. Това е. Ти ще плащаш, нали? Да бе. Така, хора, сега чакаме тук. Взехме си една вода, както Борко си взе. Това е на Борко, май ли? Да бе. На Борето дойде. Ето, взе си нашата вода. Ето си взе един сладолет. Хора, вижте. Нагоре го направи, брат. Това е на нашия YouTube канал. Да. Така, хора, сега ще ги пукат още две зе. Дай. Дайте. Дай, силно. Какво стана, бе? О, мале! Това към мене отиде, бе. Много яко това, бе, брат. Сега ще пиеме, ще хапнеме. Си мъж, брат, как пия. И сега ще отиваме къде? Хюсбрей. Така, хора. Към Хилс Бревери. Let's go. Хора, сега тръгваме към Хилс Бревери. До слънцето. Имаме чипс. Ето GPS-а показва Борко. Къде е GPS-а, бе? Не се вижда много добре, брат, ама да. Телефона. А протектора имаш предвид. Да да отваряш чипса. Стояне там ще го ядем. Какво викаш? Сладолет е много вкусен. Да. За 1 лев се струва. Къде е това? Какво стана, бе? Я да видя. Сега ляво сме, момчета. Сега ляво сме. Сега на ляво сме, момчета. Те ли сме, да? Натам сме, нали? В момента срещнахме един наш приятел тук. Абонирайте за канала на Борко. Добре, хора, той имаше предвид Ицо и Георги Productions. Но се абонирайте с камбанката. Защо не? А сега, приятно гледане. Това е нашия канал, брат. Добре, аре, ние отиваме. Всичко добро. Намерихме пътя. Намерихме ли го право направо? Направо ли сме, момчета? Само направо сега, само направо. Всичко ревиза сега, добре. Да. Само направо сме сега. Аз знам къде. И добре, хора, ще се видим с вас после. И да. И добре, оказа се, че намерихме пътя. Аз никога не съм бил тук, но... Ще видим сега. Ще ме изкефи да го разгледам все пак. Да, и мен. Някой на Google Maps-а. О, това през нощта много страшно ме изглежда, брат. Да, бе. В момента наистина Момчета, трябва да направим... момчета в Хюсбревери. Да, бе, наистина. Това се остави. Да, бе, някой път може да направим. Съжалявам за силните звуци, просто много коли минават от тук. Ще следваме Борко, Борко ще следваме. Да. Сега наляво е, да. Сега къде сме, момчета? Наляво е тук. Не бе, наляво тук е по-бързо, отляво е по-бързо. Добре. Какво викаш такмо? Аз никога не съм бил на Северна Перущица, тук много добре изглежда. Да, ти, Борко, какво ще кажеш? Бил ли си тук? Бил съм много. Много пъти. Ами се Но това е забой там, само на там си го тръгна. Да, пак съжалявам за силните звуци, просто много коли минават. Съжаляваме за силните звуци, пак казваме. Защото доста коли минават и доста е шумно. Спокойно. Имаме пътя. Той без това ще Имаме стигне. пътя, спокойно, момчета. Мале. Мале, как Сега лайк? като отидем, ние няма да го направим. Да, къща е доста красива. Брат, виж, това е една къща, ама само че на две. Да. Разделена. Така и аз искам да си направя къща между другото, брат. Много яко тук. Трябва да завием наляво.
Наляво? Добре. Ваше училище. А, ясно. Сега не съм чета. Наляво. Натам. Подъдно. Да. И слънцето направо перфектно. 25 градуса. 25 градуса и не е много топло и не е много студено. Разбрахме те, пич. Давай. Запомни ме пътя втори. Не се вижда. Какво казах сега? Надясно си. 30 метри. Да. Хора, сега ще направим един тъмнел. Добре, хора, GPS-а какво казва? Сам направо. Само направо 3 минути. 3 минути ни е Хилс Бевери. Какво ще кажеш ти, Стояне? Радваш ли се? Да. Много, нали? Там ли Хилс Бевери? Да бе, само направо. Къде има път там? Да хода да не е пари. Да. Да, и аз не надявам да е безплатно, защото първи път ходиме там. Да, защото аз не надявам. Ако е за входа, ако се плаща, много ще съм разочарован. Да, и аз ще съм разочарован. Ако много. входа е 50 стотинки. Тогава може, ме. Ще ни плащаш ли? Че ни Ама то плаща. май безплатно е, както гледам. 2 лева по 50, 2 лева ще плащаш, така Бе, ли? не на тука. Грешния път е това. На там. Да, малко да объркаме. Ето Давай, само добре. направо, брат, ето само направо. Е на тука, само Ама направо. натам борка. Взехме си нова камера. Направо, момчета. Хора, мисля, че пристигнахме. Имаше малко хора, имаше 300 метра. Както казахте. Много е хубаво. Да бе, Много е хубаво е. Ето виж това кола, брат, много хубаво е тук как се седи. Да бе, Просто чил. Момчета, тук сме. да е много красиво. бе, човек. Ето ги Балканите, хора, ако може да ги видите. Кай, на къде сме сега? Направо. Направо, добре. Много направо. Кога ще си? Не, брат, той е заключено, бе. Заключено е. Брат, много ще съм разочарован. Ще видим, брат, чакай. Пак ще нещо. Брат, Извиняй, брат, извиняй. мисля, че сме на тука, вижте. Не знам. Разочаровани сме, затворено. Еми затворено е, за съжаление, но... Трябва резервация. Да. Еми нищо, поне си пробвахме късмета. По принцип, много разочарован, защото много красиво беше вътре. Да. Аре на фитнеса. Не. Чай, да седим просто някъде тук и после да тръгнем към фитнеса. Какво ще кажете? Не искам да седим тук. Ето хора, пак дойдохме в скейт парка. Доста е красиво тук. Само ледски. Откъде да знам? Има надписи навсякъде. Само... И тук. Не знам какво пишете. Някакви неща просто пишат и да. Ето го. Скейт парка, тая рампа е най-голямата от всички. Аз Затова... имам тротинетка, ама моята е в нас. Да. Ти имаш тротинетка. Да. И да. Сега ще... Просто, ето вижте. Тая жълта линия как се прави на кръг, е така караш ли тротинетка или скейтборд. И сега тук чилваме с момчетата. Ще хапнем чипс. И после тръгваме към фитнеса или към Центъра. центъра. Да. На денонощите после ще отидем, не знам. Ще се видим там. Какво ще кажете, момчета? Чао, чао. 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 Сме тук на скейт парка и се чуваме. Чил. Да, изядохме чипса и се чуваме, после ще тръгваме към центъра, може там да скупим нещо. Или към... Да, към центъра, Какво ще кажеш ти, Боре? Добре. Хай, чао. Чао! Чао. Към фитнеса. Няма ли детски легло, брат? Къде бе? Боре. Има. Сега мисля, че те ще играят футбол, така че не знам дали ние ще играеме. Викам просто да ги гледаме, брат. Или Да. сградата да разгледаме. Да, айде. Хем ще ги снимаме как играят. И сега от тук ще минем направо, после ляво и ще ви покажем детските. Ще ви покажем детските площадка. Той отиде някъде друго. Към Даскот, какво ще прави там? Ще пуши сигурно. Сигурно? Ще отиваме на центъра, сега ще го видите там. Може да те питам нещо, брат? До сега, как се клипва? Как се получава? Добре. Мале, Снимай, това брат. М3 ли е, брат? Това М3 ли е? Не знам. Снимай ни. Това е мост. Така, как се получава до сега клипа? Много добре. Зарадва ли се, когато М4 участваш в клипа сега?
Радваш ли се като участваш? Да. Еми, това означава много за мен, брат, много те обичам. Ти, Стояне? И аз, брат. Добре. Тебе те обичам, брат. Ето сега излизаме тук. Гараж, не паркирай, добре. Това е някой гараж. Кажете къде спя. Сега... Ето го центъра, сега ще го видите по-добре. Напишете долу в коментарите дали си имал доста добре. Защото я купихме преди 2 седмици. Дайте книжарницата пак. Не знам дали ще влезем вътре, май. Брат, ти ще влезнеш ли в книжарницата? Аз нямам пари, брат, още. Добре. Книжарицата или на денонощно, брат? Еми дай направо към... да стоим малко тука. Еми, хора, отиваме към фитнеса. Аре, Отиваме ли, бе, Бойко? аре, брат. Що не оттам, бе, брат, по-добре ще го гледат. По-добре ще го видят оттам. Какво правиш, бе, брат? Какво правиш? Бойна гол! Дяш ми и доста с гол, бе! Какво говориш? Аре от тука, брат, направо. От слабите. Бойна глава, яш ми. Давай. Аре, момчета. Какво е това тука? Не знам какво е това. Бойна глава, да, Това е доста високо. Аре, момчета, аре. Аре, какво ще кажеш? Какво е това, бе? Народно читалище. Какво спрей? Ама кога отваря това нещо? Брат, към 2 часа от Но какво спрей тук вътре? Вътре има хубави забележителности, снимки на... Безплатно можеш да влизаш. Да. Да влеземе ли утре? Ако искате, ако е отворено, ще влезе. А, безплатно? Да. Ето така паднах преди шопът, брат. Аз ме чева. Да, ето го от центъра. Браво. Ето го от центъра. Хора, ето го от центъра. Доста е красив. Ето го читалището. Той е оттам. Читалището доста е голямо. Там е музея, както може да видите. Айде. И доста е Аре, брат. красиво. Добре, сега ходиме. Хора, това са машините. Да. Ти обичаш ли тук да идваш? Не. А той, Стоян? Да. Да, със сигурност. Това е машини. Май затова няма, но... О! Пора вижте какво видяхме, CLC. CLS, те CLS. Си виж, брат, CLS 63. Играта, брат. Но е така, да я снимаме ли? Мини от тука да я снимаш по-добре. Ето. Дърпай се ти, брат. Ето е. Доста красива кола. Дай, нагоре, дай. Дай нагоре, можеш, брат. Горното. Той няма да го може, бе. Стояне, не можеш, ще паднеш. Ще падне. Дано да паднеш, Стояне. Според тебе ще падне ли? Давай. Дано да го измама, ще го бия. Излага се, да. Давай сега, давай. Да се бута, вика. Малко старичко. Ще мале как звучи. Че е хубаво. Какво правиш? Брат, това хулио. Ай, нали нямаш проблем, че се снимам за YouTube. Мохамед Салах. Брат, Ние зато имаме по-добре. YouTube канал. Вие влогове ли правите? Давай влог. Вече е от 1 час. 35 абоната имаш, брат. Не ще стане в ютубър, не кажи. Да, бе. Те искат... Ми да държи малко да карам нагоре. От февруари го имаме. Аз няма да го вкрадам. Това е добре. Да, беше къдеш нагоре. Аз няма да го вкрадам. Добре, просто знам, че аз не съм и от тук дори. Ти откъде си? Аз съм от София. От София? Да, Ти там ли живееш? да. Чакай, ама... Ти тук за вакансия ли е или какво? С баба и дядо. За мен баба ти Ама са за тук. какво дойде тук? Защото тук Защото е хубаво. То тук е по-хубаво от София. Знам. Наистина? това ще Мислиш ли? е, Аз да. мисля, че София е по-добре. Дай го по-лево. Ама в кой влог, брат? Коя година беше? Ами преди колко капачки трябват за нея? Те чета с капачки ще. С капачки ли? Видя ли им колата, брат? Те чета от колко коли ти е даден? Ой, има хора. Какво са?
Сторете го в мисъл. Може ли с него да карам? Абе, Може ли с него да карам? Стояне, дай брат. Стояне, да кара с ръка. Знаеш каква песен, брат? Той тук ги разбира песните. Разбираш ли тя песен? Искате ли да играме? Да, 45 дета направихме вчера, да. Да, бе, ти видя ли го вчера? Да. Той направо се изстреля. Той не искаше да караме. Страх ли го е по... Аз му я оправих. Не, колко му направи? На 30. What? Какви езици знаеш да говориш, брат? Английски, български. Can you speak like English? Не, какво правят те? Какво правите, бе, момчета? Какво правите? Какво става, Борко? Не ти ли дава да караш? Хора, тук горе съм. Тук има една изоставена сграда. Почти никой не влиза вътре. Но тук е прозорецът счупен, така че може само в банята да влизаш. Сега ще ви покажа какво има вътре. Но там вратата довежда тук и тук е затворено. Така че няма как да се влезе вътре, освен ако се чупите задната врата. Какво правите, момчета? Брат, знаете ли какво намерих? Намерих топка, брат. Ще играем ли? Ще играем ли, брат? Как ти е името? Калин, ще играем ли? Момчета, няма значение, просто дайте да играем сега така. Аре хора, ние сега ще играем. Така. Ще спрем влога, защото ще играем сега футбол и после пак ще се чуеме. Чао. Добре хора, ето върнахме се и тук ще приключиме, тук ще приключиме клипа и утре, както ви казахме още там, ще направим още един влог утре. За съжаление днеска Hills Brewery беше затворено в парка, но много красиво отвътре беше. Какво мислите, красиво ли беше отвътре? Да, много. Но за съжаление трябва да резервираш и бла бла бла, други работи. Някой път ще резервираме и ще ходим. Да, ще питам дали е И безплатно. да, както ви казахме, утре ще правим един влог. Ще изненадя къде ще отидем. И да, до тогава всичко добро. Чао!